Здравейте и добре дошли в първия епизод на Моят живот, моята призма. Точно както една призма отразява различни нюанси, този канал е отражение на многостранните преживявания и приключения, които оформят моето пътуване, наречено живот. Аз съм Пламен Горанов и се радвам да ви направя част от първия епизод на канала и моето първо начинание за тази година. И така, за какво става въпрос? В края на изминалата година усетих импулс за промяна. Обикновено не се влияе от края на едната година и започването на другата година, но в този случай импулса ми за промяна просто съвпадна с този период. След преразглеждане на 2024 година стигнах до няколко генерални заключения. Направих си равносметка за отминали събития в моя живот и с оглед на всичко, до което достигнах като финално заключение, реших да преразгледам употребата на социални мрежи. Наричам я употреба, защото колкото повече се интересувам и навлизам в детайли, толкова повече установявам, че това е зависимост. Всичко дойде от там, че наблюдавам прекалено голяма умора в края на деня. Липса на фокус, отпадналост, липса на енергия. Забелязах и прекалено много импулсивни пазарувания. Нежелание също така да правя неща, които по принцип обичам. И те са пряко свързани в социалната сфера от живота ми. Също така забелязах и доста чести оправдания да не свърша нещо. Било то да отида на спорт, било то да си направя вкусна вечеря или нещо друго, което е полезно за мен. Предимно оправдание и никакви действия. След всичко това, което записах на лист хартия, стигнах до заключението, че социалните мрежи, апликациите за пазарувания, като Amazon, AliExpress, Temu и всичките останали, както и някакви игри, които имам на телефона си, са в основата на всичко това. Затова взех решение да извърша някои действия, посока на това да регулирам ползването на социални мрежи и всичко останало. И мисля да направя поредица от видеа, в които да ви информирам съвсем честно какво се случва с един човек, който решава да спре да ползва приложения и да се лиши от това удоволствие в кавички. Ще ви кажа как те влияят на емоциите ми, на настроенията ми, също така какви навици, и то вредни навици са създали. Можете да очаквате подробна информация, без нищо скрито в следващите видеа. Надявам се това, което искам да направя със себе си, да ви хареса. От 31 декември 2024 година започнах нещо, което ме вълнува, предизвиква и честно казано ме плаши. Пътешествие към по-добра дигитална хигиена. Реших да си поставя това предизвикателство и да бъда напълно честен с вас за преживяванията, чувствата и настроенията, които ще изпитам по пътя. Истината е, че последно време усещам как телефонът ми и социалните мрежи са започнали да заемат повече място в живота ми, отколкото трябва. Непрестанно скролване, случайни покупки, импулсивни, така наречени, загубеното време и дори чувството на празнота. Всичко това ме кара да се запитам, какво всъщност ми носят тези навици? И колко от решенията, които взимам, наистина са мои? Затова започвам този експеримент, първо със себе си. Ще премахна социалните мрежи, ще изключа телефона в определени моменти и ще се опитам да разбера какво е да живееш осъзнато в един свят, който постоянно ни разсейва. В това пътешествие ще си водя записки за трудностите, успехите и уроците, които научавам.
Ще споделям всичко с вас, честно, без филтри и без преструвки. Моята цел е не просто да открия какво значи дигитална хигиена за мен, но и да ви покажа, че този процес е възможен и за вас. Надявам се всеки от вас да намери нещо полезно. Както вече ви споменах, започнах на 31 декември, което ми даде малко преднина, докато направя това видео, да събера малко обратна връзка. И на база на обратната връзка, както може да видите, изникнаха няколко по-важни теми, като първата от тях е как дигиталната зависимост влияе върху нашия ум, какво се случва, когато започнем да живеем в настоящия момент, защо е важно да изключим телефона и да се включим в живота и как навиците ни с телефона влияят на взаимоотношенията ни. Разбира се, там ще разгледам подробно всички неща, които ми направиха впечатление, записах си на лист хартия, постарах се да потърся информация в източници като психология, психосоматика и много други. И така, разбира се, да ви дам обратна връзка, която си заслужава да бъде чута. Това е моят личен експеримент. Искам да бъда пример. Не защото съм перфектен, а защото съм готов да направя първата стъпка. И ако не е друго, то поне се надявам да ви вдъхновя да се замислите. Какво точно правите с телефона си и как използвате времето си с телефона. Благодаря за вниманието и ще се видим в следващото видео.